83 души починаха от студа в Украина. Повечето жертви на студа и лошото време са били намерени на улицата, съобщиха от Украинското министерство на здравеопазването. Снегът продължава да вали, а температурите паднаха до минус 23 градуса. Около 100 населени места са без ток в момента. Около 500 души са получили медицинска помощ. Властите са организирали временни пунктове, където бездомните могат да получат топла храна и да спят на топло. Студът обаче носи и някакво очарование. Лошата зима не плаши любителите на зимния риболов. Трябва само да си добре облечен и да имаш рибарска слука, разбира се.